студиото на Радио Русе и казвам добър ден на Тихомир Нунев, представител на Туристически информационен център. Добър ден! В нашата рубрика за отдих и туризъм продължаваме с третият православен храм след Света Троица и Свети Георги, за които говорихме в миналите предавания. Това е храмът Свети Николай. Точно така, той действително има много интересна история. Свети Николай е третият православен храм след Света Троица и Свети Георги, построен в град Русе. Макар да е по-късен и по-малък от тях, неговата история е много интересна, защото изграждането му е пряко свързано с борбите за църковна независимост, добили популярност като българският Великден. Именно в този период храмът, известен днес на русенци като Руската църква, е построен като гръцки параклис. В годините на българското национално възраждане в Русчук живеят няколко стотин гърци. Те се черкуват в двата православни храма на космополитния град, но след издаването на султанския ферман от 28 февруари 1870 година, с който се дава независимост на българската църква, отношенията им с българите се изострят. Идеята да си построят отделен молитвен дом възниква още с началото на борбите за независима българска църква. Първи сведения за гръцка черква и читалище намираме в Славейковия вестник Македония от 19 декември 1869 година, но не се споменава къде са се намирали. Напрежението продължава да ескалира след като поместният събор на Цариградската патриаршия на 16 септември 1872 година обявява българската църква за схизматична, т.е. отпаднала от вселенското православие. Подтиквани от патриаршията да не влизат в църковно общение с схизматиците българи, гърците в Русчук правят постъпки да си построят самостоятелен молитвен дом. За целта в края на 1872 година купуват къщата на абаджи Алекси на днешната улица Църковна независимост и я преустрояват на параклис. Провокирани от това, българите устройват голяма демонстрация пред валията Ахмед Хамди Паша, като настояват параклисът да бъде закрит. Валията го закрива, но на свой ред гърците протестират пред патриаршията и под опеката на турският министър на външните работи Халил Шериф си издействат разрешение за свещенодействие в него. Реакцията на българското население е много остра и довежда до намесата на военни части и на чуждите консули. По това време консулства в Русчук имат Австро-Унгария, Прусия, Англия, Франция, Русия, Италия, Белгия, Холандия, Испания и Гърция. Само така бива предотвратено разрастването на конфликта. Впоследствие е изпратена и специална правителствена комисия с задача да разследва случая в гръцкия параклис и с тайно указание да действа в полза на патриаршията. Тя пристига в града на 27 януари 1873 година. На същия ден митрополит Григорий се завръща от Тулча в Русе и със съдействието на руския консул Александър Мушнин се заема да разреши конфликта в полза на българската общност. Заради активната си дейност е заплашен с уволнение от митрополитската катедра. През цялото време на конфликта той е в непрекъсната връзка с екзарх Антим I, който съветва Григорий да бъде много дипломатичен и ако валията на Дунавския вилает даде разрешение за гръцки параклис, да въздържа паството си от демонстрации. Действайки в този дух, владиката успява да убеди русенския управител да затвори параклиса, тъй като се намира в чисто българска махала, с което се нарушават правителствените закони. На 2 април 1873 година гръцкият параклис е затворен. За компенсация на гърците вилаетската управа отстъпва свое собствено място в махалата Хиндан, днешната улица Епископ Босилков, където се намира и днешната църква, далеч от българските махали. Според друга версия, посочена в писмо на свещеник Христо Попов от 1920 година, мястото, върху което е построен параклисът, е дарено от Николай Свищовлията, който имал жена гъркиня. Молитвеният дом е построен от дърво, но след освобождението във вътрешното пространство тайно били иззидани днешните тухлени стени, след което дървените били съборени. По спомени на стари русенци в храма са се черкували баба Тонка и семейството й и други поборници, за да не събуждат съмнения в турската власт за бунтовническата си дейност. След Балканските войни от началото на миналия век, числеността на гръцкия етнос в града намалява и по тази причина параклисът минава към българската църква през 1914 година. При направения опис на имуществото се оказало, че църковната отвара е отнесена от бившия гръцки свещеник в Румъния. Възникнала идея за преименуване на храма, но християните не я подкрепили.
При предаването олтарната стена била силно напукана, а през 1916 година част от църквата е съборена от бомбардировките, но скоро след това е възстановена. Средствата за това постъпили от наемите от двете църковни къщи. Едната се намирала в двора на църквата и била използвана под наем от девическата гимназия, а другата първоначално се ползвала за гръцко училище, а по-късно била преустроена в жилищна. Всъщност за нас, русенци, и храмът Свети Николай е по-известен като Руската църква. Откъде идва това? Няколко години по-късно в България, в това число и в Русе, се установяват много бежанци от гражданската война и последвалата болшевишка революция в Русия. Митрополията предоставя храма за верските нужди на руските имигранти. Те донасят свои икони и книги, идват руски свещеници, сформират руско настоятелство, което функционира паралелно с българското. Така добива популярност в града като Руската църква, както е известна и до днес, макар руският елемент сред богомолците вече да е почти изчезнал. Първият руски свещеник, служил в храма, е Иларион Титов, а все още е жив спомена за руския поп Виктор Иванович. След установяването на комунизма той бил изпратен в лагер и скоро след това починал. По това време храмът няма самостоятелна енория, а е филиал на катедралата Света Троица. Обособяването му като самостоятелна градска енория става през 1957 година. Какво в храма би могло да предизвика интерес у хората? Стенописите в храма, които са дело на русенските художници Ясен Янков, Иво Йотовски и Пейно Пейнов. Построена е камбанария, на която е поставена 240 кг камбана, а през 2002 година в църковния двор е погребан провадският епископ Антоний. Без да е архитектурна забележителност, през 1973 година храмът е обявен за паметник на културата точно заради интересната си съдба, пряко преплетена с драматичната българска история. Благодаря ти за интересните факти от историята на още един паметник на културата в Русе, именно храмът Свети Николай. За всички любители на културния и поклоннически туризъм, възползвайте се от днешното ни предложение и го посетете.